Искам всички пътища в България да са такива. Ако е възможно, не. Ако не, колкото толкова са, какво да направиш. Един път и аз да съм доволен, да не мрънкам. Сега ще ви покажа новата част на скоростния път, само че тук вече става магистрала. Нека там 10 на 15 км, колко са, аз не знам. Не знам от колко време, или майко. Но дано да се е позапазил. Ето. За това става въпрос. Всички пътища искам да са такива. Всички. Ако е възможно. Какво пречи? Колко ли е трудно? Магистралата си е магистрала. Даже и осветени участъци. Право. Да не повярваш. Склона за Димово. Също се леко друсане, ама все пак, нали, нашите валенци не са толкова прави, те са леко криви. Може, ако е такъв път от Видин до София, какво? За един час ли ще стигаме? Лаги. Сигурно. Красота! Красота! Не знам колко време ще издържи този асфалт. Ама си е красота, даже и на мостчето не се усеща. О, 100 км в час! То с този камион с колко кара. Дали имат ограничение 90? Ето, се кара с 100. С 100 кара нашия приятел. Да не стъпва и линията, ако обичаш. Заек! Добре, нали е магистрала, какви с тия зайци, какви с тия гъбщо по пътя. Това заек е прескочил оградата. Или е минал под нея. Или някъде има дупчиц. Не засеках колко километра е тази магистрала. Магистрала. И как ще се казва тази магистрала, че не мога да се сетя? Тя може да се казва вече нещо. Аз да не знам. Браво, браво на изпълнителите. Евала. Качваме Баир, това няма аварийна лента. И трябвало да има. Като в Франция 5 ленти в посока на магистралата. Франция. Колко сме далече от Франция. И от Румъния сме далече, че граничим с тях. Говорим с другите
европейски страни. Да. Ако са такива пътищата, майсторите какво ще правят? Автомонтьорите. Ще сменяват само гуми, масло, крайници да път. Ремъци, консумативи. Това е път. Малко ме свършва. Много е, 10 км. Или малко повече. Айде, това ли беше? Що се стеснява тук, едната лента изчезва? Аха. Етап да Уили. Това беше, ladies and gentlemen, на който му харесва. Който му харесва, път 112, 86 км до Монтана. И така, само че без камиончето. Над 12 тона, нали се сещате, че не е желателно да минавате там. Ще видим тук какво се случва, че за пръв път минава. Димово, Бела, София, какво? Това ли беше? Това беше, ми харесва. Не. Толкова сте платили. Малко пауза.